Но в този момент да виждат как техният идол е застигнат от розовата стрела. Виж колко много тъмни това. Наистина. Гърци, баски, естрадорци, африканци, колумбийци, всякакви хора тук приветстват господаря на обиколката на Италия, който буквално лети километри 800 метра до финала, оглежда се назад, няма какво да го спре. 3 минути за колко? 5-6 км? Толкова. Махнем спускането. Да. Ето тук започва Мотолино, новата част, иначе Ейра е надясно. Кайтана не можа да вземе завоя. Той вече толкова е изтощен. Много е приятно как те изхвърля. Така, тук е асфалтираната част, но казваме, че има една секция с доста ролив асфалт тип чакъл, което е много трудно тук и да се асфалтира. Сега трябва да бъдем честни. Не може да се вкара типичен валяк. Жалко, че миналата година в Туро не беше в тази форма, в която се намира в момента Погачар, защото наистина нямаше така да завърши, както завърши миналата година обиколката. Категоричен е тази година в поведението си, подготовката, карането в изкачванията и изобщо в часовец е абсолютно различен състезател, виждаме. Жалко, че сякаш не могат да се хванат двамата един друг в топ състояние, Погачар и Йонас Вингър, но пък бъдещето може да ни представи този дуел. Филип Подзана изостава от групата на най-закъсалите преследвачи, но поддържа добър ритъм. Това е групата на Томас, да. И той не е в много добро състояние. Двамата дебнат се с Даниел Мартинес. Втория, третия и четвъртия тук ще финишират евентуално заедно, но Геран Томас го видяхме още преди 15 км с това тежко дишане. Нека да стигнат на тази страна, за да видим, че не се струва и тук ще има разкъсване, и то сериозни. Валтер, страхотен етап. Наистина страхотен етап. Ще ги махне обаче. Такива хора направо всеки път са натръни. Ясно, че всички се радват на словенеца, но не е това начина. Тук дори го будат. Ето го чакъл, за който говорихме. Супер е, че толкова много хора са уважили това изкачване. Погледни каква публика. Няма толкова високо. Няма какво да говорим. Това си е кралският етап на това Чиро. Финала, емоцията, карането, умората, абсолютно всичко е брутално, Лева. Тук вече идва спокойната част с бариерите. 1 километър. Не преминава този последен километър. Видя от километър и 800 влязоха, 700 метра колко време ги кара. Не прощава никой този етап, разликите ще бъдат огромни. И не само между Погачар и другите, а между тях си ще се направят разкъса. Това е Ян Хирт и Бен О'Конър. Бен О'Конър е той къса. Явно дизеловите автомобили от него се започват да набират скорост. Загряха за тях пътни багаж Даниел Филипо Мартинес, те започват тежката част. Последен километър за Тадей Погачар. Може би такова изживяване и такава победа не е имал до сега. Нито в Тур, нито в Vuelta, никъде. Такава победа не е правил с над 5000 метра денивелация. Кралски етап и вече колко? 14 дни в Розово. Толкова. Страхотно представяне на... Вече можем да определим най-силния състезател в Джирото. Това е история, в която наблюдавате приятели на колезането. Няма какво друго да се каже за начин, по който остава отпечатъкът си върху обиколката на Италия. Кентана прави брутално силен етап. Начинът, по който е на толкова малко изоставане от Погачар. И успя да оцелее единствено цялото откъсване. Може би не изглеждаше толкова зрелищно карането му през целия ден, но тези, които са търпеливи, казахме го много пъти, успяват да стигнат най-далеч. Ето е българската агитка с флага. Вдясно, сега вляво на екрана. Така че много добре са се позиционира. Една много голяма група. Бен О'Конър стискат за момента, остава близко до Мартинес, Аренсман и Геран Томас. Тук разликите ще са супер малки, така че наистина ще остане, може би, подобно класирането. Но това Тибери обаче го няма. Да. Или не знаем къде е просто. Така не се видя кой тръгна след Роман Барде, но по-скоро би трябвало да бъде още по-назад бялата фланелка, тъй като не ни показват абсолютно никаква графика. 600 метра няма край за... Както коментирахме, това е брутален финал, който ще доведе до огромни разлики.
огромни разлики. И вижте, той направо спря. Направо отпусна, защото вече явно и на него му дойде в повече тези дълги километри до гомоли на Кинтана, след това да навакса някакво време на Кинтана и мисля, че тук последните 5 метра той затова се обръща постоянно да отпуска, да не продължава да се влага, защото мисля, че това ще е наистина, може би победата, която ще го направи най-щастлив и ще е доволен. Най-голяма еуфория ще му създаде изобщо в кариерата му. Има нещо много специално в планинските етапи от обиколката на Италия и много хора, които са печели такива брутални етапи, наречени в Джирото Тапоне, етапи, които са само за най-силните коледачи, стават легенди в този спорт. Тадей Погачев се засилил към подобен статут, без съмнение поне в тази годишната обиколка на Италия, тъй като продължава да си играе както си иска с всички останали. 6 часа и 10 минути етап. И това, което вече си говорихме целият етап, че тук ще спечели най-силния или естествено най-добрия катерач. Кинтана ще стане втори, така че потвърждава се, че един от най-силните катерачи в света за последните 10 години се позиционира на второ място, а един от най-силните състезатели във всякакъв вид и род състезания, класики, часовници, етапи, планински е тук на първо място. Според много хора най-добрият колезач в света в момента. Всеки може сам да си направи изводите за това, което наблюдава, но днешният етап, както казваме много пъти, определено си беше изцяло исторически ден. Това, което ни казва нашите приятели на място, това е финал, който не са виждали. Аз мисля, че определено го потвърждава и данните от пътната книга, тъй като Вело Виора не е достигал до подобни места и не може да бъде разузнат подобен финал, но това е финал, който наистина не виждаме всеки ден. След като той се разклати и направи такива физиономии, до сега не сме го виждали никога. Най-после премина най-странното. Да видим, ще успее да се наслади, да. Най-високият финал в Джирото през тази година, най-високият от много дълго време в обиколката на Италия. Тадей Погачев печели кралския етап в обиколката на Италия. 6 часа, 11 минути, 41 секунди. Като добавим неутралната зона, която беше над 8 км и се караше адски бавно, това си 6 часа и половина. Много добре Кинтана. Почти не загуби никаква дистанция от Погача през последните 2 км. Това, което му взе преди да влязат в стръмното, Кинтана си остана на това разстояние, погледни, наистина дойде на някаква, това са 26-7 секунди. Браво! Наро Кинтана имаше огромни съмнения в неговата форма преди началото на обиколката, но мисля, че това, което направи днес, официализира, че изобщо не е чак толкова свършен за голямото колезне, както се смяташе. 36 км средна, най-високата средна дадена за деня. Успяха да стигнат. Така че на това последно изкачване, последните всъщност две изкачвания, средната скорост падна само 2 км в час. Ето ги, идват точно тримата, втори, трети и четвърти в главното класиране. Имат още 500 метра. Добре, ще финишират на по-малка разлика, отколкото беше. Стигате и не Рубио. Ще го застигнат със сигурност. Много равномерните състезатели от Инеос, естествено, те са пък най-добрите в това да карат с темпо. Успяват да оцелеят и те в този етап. Да видим, вече почти минута и 40 секунди и 350 метра до финала. Около 2 минути и половина. Да, Виера се лазеше в последните 250 метра, там където дори асфалтира, но е Роман Барде, който едва. А тук кара на малка почва, на много леко вода, така че това си е над 90%, които са описани с това. Дани Мартинес тръгна. Бен О'Конър или Дани Мартинес? Да, Бен О'Конър, много грешка. Геран Томас обаче сега контрира, но... Браво на Геран Томас! Браво! Иска да навакса още време спрямо Дани Мартинес. За момента бившият му съотборник стиска зад него. Браво пък на ветерана, но няма да може. Ще го контрира. Мисля, че както на Трекчина миналата година го контрира Примуш Роглич, същото прави Даниел Фелипе Мартинес, минава пред него. Виж кой стана Краузер трети на 2:30.
Да, той поздравя розовата фанелка, защото той се отправя надолу към подиума. Заедно ще финишират. Няма да може нито един, нито другия да навакса време. Четвърти Ромен Барде. Пети Дани Мартинес. 48, 2,50 пристига Даниел Фелипе Мартинес, следван от Геран Томас. Бен О'Конър губи малко 10 секунди от Геран Томас и наистина какъв етап. Кралска победа в кралски етап от обиколката на Италия и още една тотална демонстрация на словенеца. Янхин пристига с много добър етап също.